Ai. Organizatorii: Obștina Varna, Festivale și Congrese Center, Citalište Христоботев 1928, с финансовата подкрепа на Национален фонд култура и фонд Култура Варна. Фестивалът се провежда под патронажът на кмета на морската столица Иван Портних. Organizers: Varna Municipality, Festival and Congress Center, Cultural House Христоботев 1928, with the financial support of National Culture Fund and Fund Culture Varna. The festival is under the patronage of the Mayor of Varna, Mr. Ivan Portnik. Благодаря ви. Продължаваме с поздравителен адрес от директор на Театрално-музикален продуцентски център Варна, госпожа Даниела Тимова, за госпожа Франциска Йорданова, директор на Международен балетен фестивал Варна 2023 година. Нека да се насладим на гала-концерта на лауреатите на второто издание на Международния младежки балетен фестивал Варна 2023. Thank you, jury. Thank you, dancers.
това. Thank you.
Ирина Бонева. Thank you.
Thank you.
Thank you, Kiril.